Здравейте, потребители на трети и четвърти епизод, който там, подляем както Ultimate Survival, Minecraft Survival. И както виждате, по време, не време, аз миньорствах малко, още малко злато, едно диаманче и Iron No Cobblestone. И са колко дърво съм събрал и две легла, защото леле заед почваме се в оцеляване с други. И затова сега трябва да докопая нали старата къща. Добре. Тук е у нас пещера, ето тук е нашата стара мини. Само да видим. Супер. Ой. Мен прави. Служи. Така. За кровища. Така. Паде. Не, никой не идва. Така. Защо трябва да пие вода? Пих едно капче. Пи не стига. Ох, не мога повече. След малко пак. Не. Ти с кой си пишеш? Диаманти. Ай, седем оттатък да си. Не говорете за цигали в момента. Какво казваш? Не говорете за цигари в момента. Да не говорим. За цигари в момента. Защо? Защото снимам. Какво снимаш? Снимам. С кой? Там самичък. Който ти ще си, се... Ти си го правиш клипа, така ли? Да. Сега да си подсигурим диамантите. Какво? Добре. Отзад е баба. Майко, Такива. ела тук отвънка духа. Ела тук отвънка. За да си подсигурим диамантите трябва... Сим геймер. Много е задушно. Не е задушно. Не е задушно. За кое? Елена, Добре. Така. Отново намерихме... Да. Отново намерихме диаманти, дами и господа. Който... наистина върховен миг. И сега
като диаманти. Ще ги счупя, обаче Оф. Както виждате, диаманти още. Това е върховен миг за мен. Сега обаче е малко трудно. Ще я купче. Айрон до айрона. Първо ще взема диамантите. Не. Добре. Писни вече. Не знам колко диаманта имах, защото ми писна. Взема 5 лита. 6 диаманта май беха. Изпити изменти. Каменен меч. Аре бе. Извинявам се за забавянето, което си. И за сами. Тъпи работи. Така. Няма да връщам за айрон. И сега си отивам където бяха диамантите, разбира се, ако ги намеря. Това е най-гадна хубави време в живота ми. Защото това бях диаманти. Има още. Заради проклетият ми зацепващ компютър. Всичките... Повече... Вау! Почти всичко е оцеляло. Трябва Е, 7 диаманта. Ще си махна това. Това. Оф, извинете. Я, добре, ами... Скоро ще приключи този епизод, защото... вече би трябвало да свърши. Това беше за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Коментирайте.